Здравейте, аз съм Петър Бегенълка и отново с Радо ще говорим за история и една малка част от книгата. Но първо ще кажем за нещо интересно. Преди известно време ми се обади един познат, който ми каза, че доста лошо впечатление му е направил Радо, като носи този нацистски кръст. И затова сега ще направим едно видео за това какво носиш Радо и какъв символ е и има ли връзка с нацизма и... Ами това е железен кръст, в принцип. Той не е забранен. Може дори феновете на Motorhead го носят това кръст. Не знам тях някой да ги обявява за нацисти. Аз го нося по-скоро, защото са го носили генералите от Първата световна война, за които говорим тук. Българските генерали. И немските, но и българските, да, това е символ, който се дава още от преди това, по време на пруските времена, който съответно минава, нали, в Германия, ползва се и в България, защото сме съюзници. Нашите генерали са награждавани за храброст с този кръст, включително Стефан Тошев, да кажем, може да покажем снимка всъщност, ако не ни вярват. Не знам дали този твой приятел ще обяви генерал Стефан Тошев за нацист, преди въобще да бъде измислен нацизма. Въобще този кръст са го носили дори и българските пилоти през Втората световна война, без пак някой от тях да е бил нацист. Тези, които са защитавали нашето небе от бомбите на американците и британците, в смисъл най-вероятно и са спасили животите на нашите баби дядовци, поради което сега нас не има тук. Разбира се, въобще няма въобще засягаме темата, че никога не е имало фашизъм в България или нацизъм. Това е много дълга тема, която мисля, че да, съвсем... Да, не по-скоро е да обясним, че някои от символите, които може би са останали в главата на повечето хора, идват от Втората световна война и от негативното отношение от нацизма и фашизма. Сега нацистите си харесали някои символи, това не означава, че ние трябва да ги забраним. Разбира се, цензурата... Аз пък си спомням една история как... Моя приятелка каза, че са я баннали от Фейсбук заради снимка на свастика от будистки храм в Тибет, което вече е прекалено. Може би повече от нашия случай в момента. Да, точно, защото свастиката въобще не е измислица на последните няколко века, да го наречем така. По-скоро символите означават много неща и е добре да четем повече и да знаем, че не са нещо скорошно и въпреки, че да, се например, използвали... Тази книга може да го обясни, защото вътре има снимки на генерали с такива, с железни кръстове, така че... Да. И това е една хубава причина да бъде прочетена и да отпаднат някои заблуждения. Да. Ето, Стефан Тошев. Да. Може да го покажем по-хубаво след видеото, в по-диапон. Да. Но... Та ти носиш това заради уважението си към българските генерали и... Ами, да, разбира се. Малко е по-трудно да нося, нали, бойното знаме за гран с него постоянно. Това е малко по-практично. Така е, да. Бе, това е кратко и ясно защо Радо носи този кръст. Надявам се, че се разбрах. Да. Чао.